уважаеми зрители, с решението си да се отдели от Европа, Англия и британците шокираха целия свят, но тогава дори и самите англичани не знаеха, че Брекзит не е най-лошото, което им предстои, което може да им се случи. Най-лошото те първо предстои, вижте, тризначките забягват в Лондон. Спокойно, уважаеми зрители, от това ще се повлияе емигрантската статистика, но не и тази за изтичане на мозъци от България. За да коментират тази новина, сега тук са тризначките Вяра, Надежда и Любов. Здравейте, момичета! Вярно ли е, че ще емигрирате в Лондон? Това, което излезе като информация... Не, ами защото това излезе като информация, аз не мога да разбера това е истина или не, и затова ви поканих. Аз съм притеснен за това, че ви ще отивате в Лондон. Много се вълнуваме. Да. Значи, вземали сме за Лондон солено месо, компаси и пресна вода. Ма, за какво сме го взели това, ма? Е, как, ма? Ма, ние тъпили сме, ма? Ма, нали отиваме на остров, ма, Колумб? Е... Ама, чакайте, чакайте, бе! А пък аз да ви кажа, аз нямам търпение да отидам в Лондон. Ти що? Та пасепа да не остане по-назад, ти за какво нямаш търпение, ма? Апа, много искам да видя Айфеловата кула. Тапа! Тапа, тапа! Аба, Айфеловата кула е в Пиза, ма! Ма ти луда ли си? Ма ти откачи ли, ма в Пиза е то наклонения смърдал, ма ти кво? Тапа! Аз па си мечтах да отидем в Лондон и някой благородни да ме изплющи къде е двореца там и детето ми да стане крал на Англия. Тапа, детето ми да стане крал на Англия? Англия не има крал, ма! Англия има старши треньор, ма! Овцо! Абе, дай, бе! Дай, добре, дайте си малко почивка сега. Така? Дайте да спрем, искам първо да спокойно говорим, не да куткодякаме като кокошки непрекъснато. Искам... Няма. Да, искам спокойно. А, той не сме! Не, ти каза, няма. Добре, окей. Кажете ми как сте. Така, сега една да говоря, една да говоря. Да, кажа, кажа, Димо! Сега, аз специално бях на доктор. Викам му, докторе, айде да ми извадиш един зъб. Той вика, много си тъпа. Аз съм гинеколог. Аз му викам, ти си много прост. Защото не знаеш къде ми е зъба. Аз па, Слави, за малко щех си фана гадже. Да. Ти си щела да си фанеш гадже? Па за малко. Що за малко? Ма не успе. Той е един селски бек. И ми се мазни и вика, искам да ти опитам вкуса на червилото. Ма аз го викам, майго, в чантата на сестра ми, опитай го. Мале! Па да! Па ти колко си забавна, толкова си забавна, че ставаш заводещ на късното шоу, ма! А па чакай да малко! Леле! Искам да кажа още нещо лично. Можеш ли да скачаш на въже? А не бе! Аз толкова хубаво скачаш. А чакайте да ви кажа, аз па някой път като забраменея, Някой път като за... Някога като забременея, не някой път като забременея. Някой път като забременея, бе, то стана и така. Някой път е конкретно, некога е като никога. Така, да, и смятам да, че като урода е, че ми мине. Да. Ала, аз па... Това си мечтая. Си мечтала да забременеята, да ми се гади от нещо различно от вас, ма. А, па, колко си просто ти... Аз па, някой път като забраменея, задължително ще си направя тест за майчинство. Апа, тайпа. Ти ще си правиш. Нали, че те скъсат, ма? Татко, аз това тест. Де, че го правим е бетон, ма. Аз взимам лист хартия, пиша 2 плюс 2 е равно на, мушкам го вътре, ако излезе лист с отговор 5, значи бебето е мое. Бред! Вие преди били ли сте в Лондон? Дайте да се върнем в тази тема. Ходили ли сте в Лондон? Ами, аз тогава реках на Вяра, ама, Веро, той червения автобус, дето е на два етажа, ме много напомня на теб, ма. На втория етаж няма нищо. Любов, ти да мълчиш, ма. Дето ни караше на времето, ходи в Париж, викам, ти си луда, ма, Любов. Нали, ако отидем във Франция, всички ще ти викат Любов Френс. Ама, Вяро, ма, Вяро, ма, ти си ужасен, ма. Такава напъст си, че за твоето... Това е верно. Чак сега схвана. А, браво на тебе, типа, и ти чак сега схвана. Ти не можеш ли малко по-рано да хвани смешката? Ти като разказваш вид, искаш всички да се смеят, нали? Когато е момента, а не после. Виж колко си ти такъв. Значи, ти искам да й кажа, че тая е ужасна. Коя? Ай, тебе. За твоето изпращане в Лондон поеха отговорност всички терористични организации. Типо си толкова грозна, че принц Чарлз иска за гадже.
Иска да си имало камилска стъпка. Не се смея. Е, много му. Ние нали сме близначки, ма? Чакай малко бе. Ние можем да сме близначки, ама ти си с 10 минути по-грозна от нас, ма. Не сте много прости и двете, бе. Изобщо не ставате за Лондон. Боже, кой не става, ма? Аз мога да правя две английски неща. Хемендекс и Блау Джоб. И двете с яйца, кво? Сестри, не се карайте. Вие двете общо знаете английски, колкото Бареков. Ти мен напросто ли ще ме обиждаш, ма? Вчера записах Вишо. Къде има? Е, тук. Леко, взех си едно лище и си записах Вишо. Добро. Бо! Аз пък вече си падам по умни мъже. Един наскоро ме сваляше в обсерваторията в Рожен. Много на високо, ма. Вика, да. Вика, погледни, там е Луната, това там е Сатурн. Вика, няма да стане. Това не е Сатурн. Дека са му пръстените, а? Значи аз вече също ходя само с умни мъже. Къде? Бай гадже на Спас от Кочериново. Верно, верно, това е единственият случай, кога Спас някой го е излъгал, е кога тази пуйка ходи с него. Ама Веро, ама чакайте бе. Ама Веро, ама той ти каза, че си хубава и умна. Абе, той е много голем измамник, бе. Брайде, моля ви се, че ми се наду главата. А, ти си... Искам да, ти от вас, наистина, ми много куткодяхате тук и като патки. Чакайте малко. Не мога сега да чакам, ние сега дошли на гости. Стига! Искам да ви кажа, че е много важно за мен. Искам да ти кажа, че е много късно. Стига, бе! Я как се надосваш, готино? Много е важно. Ти си чудовище! Много е важно за зрителите да кажете поне по една умна мисъл. Тихо, кокошки, аз съм първа! Тихо! Значи, ако нещо прилича на патица, ходи като патица и кряка като патица, значи е... Слави, какво е? Патица! Не, сестра ми! Ама чакай, ма! Няма да обиждаш сестра ми, ма! Ама какво, ма? Виж какво? Аз няма да ти казвам мъдра мисъл, аз ще ти кажа нещо мъничко от рубриката ти, нещо лично. Поставила съм си по уредбата парчето на Слави Трифонов, ни жив, ни умрел. И по едно време на скайпа един ма моли, вика, искам да те видя по гащички. Аз му викам, добре, нямаш проблеми, чакай само да ги обуя! Ай, виж какво! Кокошки такива, че ви кажа нещо! Нито една мъдра мисъл не мога да се сравни с това да си покажеш циците!